Сега втора част е. Снимай ги! Пей! Трябваше ли да спира тока, за да ме целуниш, Ляна Карасик? От 10 години сме група, такова нещо не ми се беше случило. Усилете тази музика, просто ще ви подаря каквото искате. Ще се съвета долу. Ще се съблека гол! Не, няма да събличам гол! Повече няма да говорим за кмета, това не са музиката. Аз извиня. Просто съжалявам, никога повече аз не давам думата. Имаме някакво развитие. Имаме някакво подобрение. Одата на радостта, знаеш ли, Светло? Одата на радостта. Искам да почнем с одата на радостта. Намали до това бяло. Може още да вдигнете като ли. О, така. Ей, ще стане, цареве да му се не знае. Вече съм си с моя микрофон и се чувствам. Одата на радостта, знаеш ли? Одата на радостта искам само. Не ти е радост. Добре. Ще ми избираш. Усили още малко, усили да ни чуят. Усили. Сега пък микрофона не мога да оси. Колеги, моля ви се, това същия плазгач, повдигнете го, за да могат всички да ни чуят там отзад. Просто ви вдигнете микрофона още с един плазгач, става! Трябва да се говори на чист български език. И това е новина. Окей, пускай както е така. Явно сме приятели. Ще пее, аз ще пея тази вечер. Аз ще пея, ама искам някакси да ме чуят хората. Мога да има един човек, аз ще пея тази вечер. 400 км съм пропътувал заради тях и те го заслужават. Най-важното е, че вие го заслужавате и ние ще пеем! Става съм таняко бъркане. Светло! Че няма бълън! Качи се на този коната. Ще съжда е баш страница. За Йорданка Христова може, за тях не може. Много високи. Пак няма. Ще слуша, а не ще се разбира. Не пуша, отдре. Не пише, ще слуша, а не ще се разбира. Започна, като си на урода, пак ли нямаш микрофон да го немец какво е правил? Това е микрофон, защо се дали твой звук? Ще ги закачат записи. Аз така благодаря, карашно, че се отпразня. Ще възгледаш с теб? Не. Дами и господа, всички го познавате. Публично се извинявам. Преди малко го обидихме, че не си разбира от работата. Не е така, той се разбира от работата. Изглежда проблема, може би, наистина е в нас и в нашата система. Извинявай. Ще караме с вашите микрофони, с нашата музика. Просто искам да има концерт тази вечер! Да, Светло, приема работата! Що от тяхната уредба? Те се изложиха.